Привет на всички в семейството ми, приятели. Дойде едно семейство и току-що отварям карти Таро и се оказва, че върху семейството има нещо, което е направено. С две думи, Вас, искам да кажеш това, което отворих, това, което казах на твоето момче, всичко излезе ли точно и вярно? Да. Радко, кажи така ли е? Да. Силве? Да, вярно е. Ти? Вярно. Да. Така. И това, което излиза, остави всичко, че е вярно, ами най-лошото, че се оказва, че това е жена, която е близка около вас и живее до вас. Да. Съседи или комшии. Да. През една къща или през две къщи сти. Комши. До една къща до тебе. Така. Ето е жената, ето е. Луна, меч, звезда. Значи тази жена не е ромка, е туркиня. Да. Или помакиня. Туркинка. Туркинка. Така. От тази жена какво има, което е, ето, от дрехи и нещо, което е хвърлено във вашата къща? Или ръсино. Какво е имало? Пръс. Та пръс къде е била? Та пръс ти видяла ли си? Не. Не. Та пръс къде? Отпред така пред къщата Не знам, или всеки отвън? я фърлих. И че не помна Вътре дори. беше на плочите. Ти не ме разбираш, отвътре или отвънка е намери? Отвътре. Вътре. От стаята. Вътре. Така на плочки на терекота. Значи този човек е влизал вътре. Да. Този човек е влизал. Той влизаше и излизаше от нас. Тя имала достъп тази жена до вътре, до къща. Много голям. Да. Друго от дрехи, какво има отрязано и взимано? Неговата буска и моята. Радко, Да, има. откъде е взимана? Тия дрехи откъде са взимани? Отвътре пак, отвътре ги взимаха. Вътре в стаите? Вътре на стаята. Не са били на простор Не, на прани? простор вътре. Вътре, Точно вътре ги вътре. реда. На стаята. Вътре в стаята и са чезети от маса, от легло. Кашона. На кашона си ги слагах. Те като ги взеха, има ли, видяхте ли? Да. Резан. Резани бяха? Да. Ти го видя? Да, по-малко резаха и толчува. Нещо, което да е мазано и пръскано нещо, мазни питна, кръв нещо, Не, кръв вода. не намерих, но вода видях жената с очите ни как. Ти видя ли с очите? Да, пръскане и за нова година ми пръсна. Ти не ли се усети? Ич. Той казва, че После било това сотейто. нещо за здраве ни пръсна, ама... Дори мъжи вика, какво правиш? Вика, ти не разбираш, вика. Ти не разбираш. Ти втера, виж какво показва. Силве, дигни картата. Виж ти втера какво